Важно е да се разбере естеството на американската военна ядрена доктрина. Нашата ядрена доктрина дава на американския президент неограничени правомощия за нанасяне на ядрен удар за всякаква причина или въобще без да има такава. Това е нападателна доктрина. Не е защитна доктрина. Доктрина, която позволява на президента се събуди една сутрин и да реши, че ще осъществи ядрен Пърл Харбър срещу враг по негов избор. Това са думи на полковник Ричард Блек. В това видео ще ви представя няколко негови цитата по отношение на ядрената доктрина на Съединените щати. Линк за цялото изказване, за цялото изявление ще ви оставя в коментарите и описанието под това видео. Сега той набляга на това, че тук говорим за една нападателна доктрина на Съединените щати по отношение на ядрените оръжия. Сега, самият факт, че американският президент е с подобни правомощия, е нормално да притеснява Русия, нормално е да притеснява Китай. Крайна сметка, самите Съединени щати се притесняват, когато другата страна имат нещо подобно, макар че тук в това видео ще обясня и за ядрените доктрини и на Русия и на Китай. Но Съединените щати използват това нещо като оръжие. Това, че притежават значителен ядрен арсенал и че могат да го използват, ако го сметнат за нужно. Това можем да кажем, че доскоро е дори и все още държи в страх целия свят и най-вече поради простата причина, че в крайна сметка единствената страна до сега, която е използвала ядрено оръжие, е именно Съединените щати. Ето какво казва още полковник Ричард Блек. Руската и китайската доктрини са много по-различни. Руската ядрена доктрина се основава на защитния принцип на използването на ядрено оръжие. Могат да го използват, ако има опасност да бъдат нападнати или са нападнати, или ако руската държавна сплотеност е заплашена да бъде разрушена, ако бъде нападната от враг. Така че трябва дълбоко да се притесняваме, когато представител на Белия дом излезе и каже: ние трябва да сме подготвени с повече ядрени оръжия в случай, че президентът вземе решение за осъществяване на ядрен удар. Именно това, което ви споменах преди малко, че руската и китайската ядрени доктрини са с дефанзивна насоченост, докато американската е точно обратното. И разбира се, този цитат, който той самия цитира накрая, че трябва да сме приготвени с повече ядрени оръжия в случай, че президента иска да нанесе ядрен удар. Това загатва именно за това, което говори полковник Ричард Блек. Защото тези оръжия, те няма да бъдат насочени срещу Канада или Мексико. Това е ясно на всички. Тогава идва въпроса срещу кого ще бъдат насочени и мисля, че въпросът е риторичен и всеки разбира това. Сега, разбира се, тук има и едно потвърждение на думите му, а именно, че руската доктрина е дефанзивна. В крайна сметка, сами разбирате, че Русия можеше да използва някакви, да кажем, разбира се, не в никакъв случай най-големите бомби, но можеше да използва някакъв ядрен арсенал, с който да порази Украина, ако следваше офанзивна ядрена доктрина. Но това не се случи и това едва ли ще се случи. Ще се върна на войната в Украина, която ни докара до тук. Украина никога не е била от значим интерес за Съединените щати. Войната се води главно около идеята дали Украина ще бъде интегрирана в НАТО, което ще даде възможност да бъдат инсталирани ядрени оръжия до руската граница. С други думи, Русия ще бъде в ситуация, която може да бъде атакувана неочаквано и няма да има време за реакции. Това е есенцията на тази смъртоносна война в Украина. Война, която се води пред портите на гигантска ядрена суперсила. Сега, това е нещо, което е ясно на всички, но това е нещо, което излиза от устата на американски полковник и за това искам да ви го представя и на вас, защото в България има една тенденция да се оплюват постоянно американските коментатори, американските анализатори, въобще източниците и така нататък, но тук виждате, че говорим за нещо тотално различно, за човек, който разбира ситуацията, човек, който излиза и я казва в крайна сметка такава, каквато е. Разбира се, ако не беше този зор Украина да се вкарва в НАТО и да се инсталират ядрени оръжия по границите, и нямаше да стане свидетели на това нещо. И аз мисля, че на всички ясно, че това нещо вече няма да се случи. Нито ще видим Украина в НАТО, нито в Европейския съюз. Но трябваше ли да се стига до тук? Притискаха Русия по едно или друго направление. В крайна сметка се стигна до това нещо. Ще ви прочета и последния цитат, и след което ще приключа. Украина привършва своя жизнен ресурс.
Украина превършва своя военен жизнен ресурс. Те са много по-малко като популация в сравнение с Русия. Жертвите ги изтощиха и стават все по-слаби по отношение на войниците. САЩ и НАТО стават все по-неспокойни и притеснени в желанието си да изкопчат победата от челюстите на загубата. По много драматичен начин САЩ оркестрира саботажа на Северен поток, като перманентно нареди европейската икономика. В частност, германската икономика, която бе хвърлена в рецесия. Тук той казва отново нещо много право, много директно и много точно и много на място. Това, че американците взривиха Северен поток, показва какво отношението на Съединените щати към Европа. Тоест, ние ще ви жертваме и ще ви оставим да се оправяте както искате, стига ние да си изпълним стратегическите интереси. Трябва ще сте гладни и настудено, но за нас това няма значение. Ето това означава да взривиш Северен поток на една държава като Германия. Защото какво би било следващото? Да бъдат атакувани ядрени централи, да говорим за пълно обезоръжаване, да говорим за спретване на поредната икономическа криза, неща, които не са чужди на Съединените щати, неща, които те биха направили, за да постигнат своите интереси, поне такива предпоставки виждаме от сегашното управление в САЩ. Разбира се, друг е въпросът дали те ще останат и за следващите 4 години, тъй като Тръмп има много висок шанс да спечели и всъщност тогава да видим една много по-различна политика на Съединените щати. Не веднъж съм казал, че Тръмп би преобърнал нещата и Европа би станала едно по-спокойно място, ако Тръмп е на власт. Не казвам за останалата част от света, напротив, напрежението около Тайван по-скоро би се засилило, но това около Украина по-скоро би намаляло. Крайна сметка знаете, че тук говорим за една везна, която е трудно да бъде изравнена. Той казва също така, че Украина привършва своя жизнен ресурс, че съотношенията между Украина и Русия са несъвместими. Разбира се, това са неща, които са, бих казал, черно-бели, но пак, когато го чуете да излиза от устата на бивш американски военен, разбирате, че нещата не са толкова безвъзвратно загубени. Ако Украина не се ползваше с подкрепата на Европейския съюз, подкрепата на НАТО, мисля, че нещата щяха да се приключили много по-рано. Щяха да бъдат спестени много, много човешки животи. По всяка вероятност вече щяхме да имаме един мир, който да бъде утвърден от всички страни, но в крайна сметка тази битка продължава на територията на Украина, тази борба. И към момента, освен да чакаме президентските избори в САЩ, за да видим как ще се развият нещата оттам насетне, ние нямаме кой знае какъв друг избор и какво друго да се направи, тъй като сегашното управление на Съединените щати, виждате какво е отношението към тази война, за какви помощи, от какви десетки милиарди се дават на Украина, докато в самите Съединени щати има множество гета, бедни квартали, проблем с наркотиците, с престъпността, с миграцията от юг, но докато те не могат да се погрижат, не могат да дадат 50-60 милиарда за тези неща, но могат да дадат за Украина, ние ще имаме това, което имаме в момента. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако искате да видите цялото изявление на Ричард Лек, може да го видите в описанието и коментарите, там съм поставил линк. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите като се абонирате или като се присъедините към Patreon, също така можете да изразите своята подкрепа и чрез PayPal. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.